Здравейте, фенове на шаранджийския риболов и не само фенове на риболова, фенове на къмпинга. Представям ви един изключително луксозен стол, а именно тракер. С меки подлакътници, които за през лятото се махат, за да ви е по-комфортно. С уникален механизъм за краката, който бързо и лесно регулирате височината и нивелирате самия стол. С уникална патентована система на тракер, също и лапи против потъване. Столът е абсолютно полягащ, като можете спокойно да се регулирате наклона, на който искате да ви е облегалката. Супер мултифункционален. Столът се сгъва и събира изключително бързо. Ако ви притеснява голямата облегалка, от тракер са помислили и просто я прибирате и сгъвате стола. И само сега можете да закупите този уникален стол от нашия сайт carfishing.bg с промокод TikTok10. Благодаря ви!